Ej, zastara, łosiu. Daj. Na lawo nie na diasno, ajde od lewa, ta strona się widzimy. Lele, fosas mu to! Wow! E, bat jak to? Bat jak to? Jolo! Ehe, ty, kiedy skaczą, bo samo asy skaczą po tołku. A, zresztą, bre? Nieczesno. Ci płacza. To spiczka, kiedy odtyda, bre? Użas. Jaka piczy zwyciara majnata si. Bye, bye, bitches! Oho, przez ogon czyli się minamy, a? Sipalimy tuka. Peto miasto, subface. Oho, to pyta z poletiach małku pojcie. Opa, tuka niejako się gichwane twa gadno tu. Kysz, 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 kysz. Daj mu torcie! Ne, nas tyka, me! Idej, brat! Ustawi mi prvo to miasto, me! Kysz, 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 kysz. Och! Twa niama li kraj, me! Aaaa, bach, tu je tunel! Da, zašto sa nas ulagali navsjakade, me? What the fuck, jedno neko še trne na dolz glavata! Testni se dobre. Aleluja! Lele, male, čakajte malko. Daj, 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 daj. Ох, нещо поднесе. Защо тръгнах да го вдигам назадна в завоя? Бах, ти умния съм. Не, то спича ме зад мине. Абе, бисерале, ще те бия, брат. А това е финиша. Не, първото ви колко съм на второ място, добре? Това втората съм на първо, бе. Аз на първо, лад, май казах пълна глупост. Все тая, никой не е забелязал. Йоло! Леле, мале, ще паднам по средата, бай. Еее, на кой му дреме? Монстър, къде си, бе? А, монстър е на първото място. Бай, бай. Давай, батик, давай, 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 давай. Давай да се засилиме сега. Назадна. И направо назадно продължаваме. Е, това ще е сега до късмет, кой ще е на първото място. Просто накрая кой вземе от буста на другия. А, не! А! За малко да ми се затвори пътчето. Их, брат, не спираш да ме седиш. Ох, даже и на конче ми се качваш. Не си ли малко нагъл, бе? Хм? Не си ли малко нагъл? Добре, монстъра изостана някъде назад. Аз не гледам пътя и ще направя някоя глупост. Не, брат, не ме бутай. Леле, някой чак сега завърши първата обиколка. What the fuck? Пази се, бе, бро. Пази се. Няма да ти дам първото място. Няма да ти го дам. Ох, някой ни настигна, крадеца. Крадец! Спри да ми крадеш първото място, бе. Назад. Назадна, назадна. Чакайте, че тука не е много зазадна. Охо, някой за тя! Някой тире на майната си. И това е мистър крадец, да. Леле, Вито ли е на първо място? Брат, изчакай ме! Моля ти се! Ще ти дам 5 лева! Ай, 10! 20! Брат, моля ти се, бе! Ааа! Нещо с тебе няма да се разберем. Охо! Бай-бай! Първо място! Не знам какво направи! Не знам какво направи тоя пич, обаче... Някъде излетя! Бай-бай! С кралската кола съм, има коронка на нея, искам си първото място за тази работа, така че да видим какво ще направим. Опа, какво е това нещо? Bullshit timeout. Let's go! Леле, тази кола набира май много бавно. За първи път я карам, просто това ще бъде unreal, ако съм на първо място. Добре, този път тръгваме надясно. Пиби, пиби, правете място! А, брат!
Брат, какво направи, бе? Не, бе! Идей, бе, гледайте какво ме направиха, смазаха ме. Не мога да потегли. 15-то място. Yeah. А, гледат ме 4 звезди. Абе, кой идиот не е махнал wanted level-а, бе? О май гад, не са махнали wanted level-а. Е, сега направо си брал лайката, честно. Айди надолу с главата, first person. Йоло! То нищо не се вижда, я. Лошо ми е. Подайте аспирина. 9-8. О, фак ли е, фак ли това? Това дето го мразя. Шесто място. Пето. Айде четвърто, а? Кой ще кажете четвърто? Ако не ме бяха прицакали, просто ще е много добре. Надолу количке моя, надолу. Айде бе, дай малко газ. Някой лефна, sad face. Брат, настигам те, брат. Ого, тука с някой ако се ударя, просто това ще бъде фатално. Не виждам! Четвърто място, а така. А така. Поне в топ 3 да съм, ще се опитам. Това е на две обиколки, така че имам някаква възможност. Стига проклетата кола да не се завърти. Пък да видиме. Като във Формула 1 се чувствам. Само дето има малко стънтове, там няма, но все там. Е, тия първи и втори са много напред обаче. Трябва нещо да се сбутат. Кои са първи? А, не ги познавам. А, Фродо е пред мене, брат Фродо. Брат. Врат Фродо, ко става мен? Аре бе, нещо финиш лайн тука няма ли да има? Поне първата обиколка да приключва. Ох, какво е това, бе? Това беше изи. Ох, даже и на земята слизаме, добре. Какво стана, бе? Защо така отскочи? Трето място! Юпи! А ние от земята сме почнали. Само аз не го забелязах той. Ко тако? Е, някой там се изтреса като... Аз май много неправилно лета. Проси, да бе, просъм. Ако бях прост, щях да съм на първо място. Първо, ама само за секунда и отново се връщаме на... Е, четвърто, как бе? Как четвърто бе? Трето? Дълго си е. Защо пак четвърто? Някой явно има зад мен. Леле, добре, взех чекпоинта. Ари брат, настигам ви. Настигам ви. Дишам ви във врата, ей. Дишам ви във врата буквално. Ей, сега ще ви настигна. Само малко буше да взема и направо лета. Ей, след този джъмп може би ще взема от буста ви. Леле, ще кацна върху него! Ще кацна върху него! Ох, кацнах върху него! Не! Аз... Ужас! Кво ви казах? Леле, това ще го лапне ме. Ужас. Моята кола е по-бърза. Защото е моята, не е твоята. Второ. Кой е първият? Ей, той е пред мен е първият. Той си същата кола. Брата, ма нали знаеш, че аз съм подал. Ей, сак, така ще те бутна, че направо да се зави свят. Ох, не мога да ти взема от буста, защо? Мале, бягат ми, да! Пич. Изчакай. Вашата кожичка. Илате, бе. Ох, аз тия дрифтове, дето правя, се бавя изключително много. Но пък така е по-яко. Не мога да ви настигна. Не! Е, чакайте ме. А, то се обърна нещо. Ой, брат, по-леко, бе. Мортале, брат. Защо с лошо, бе, брат? Махни се, бе. Трето място. Как трето, бе? А, той е мортала. What? Аха, той май още напред. Леле, чекпойнта. Не! Брат, какво направи? Дай!
Второ място, второ място, добре. Поне второто ми е сигурно. Охо! Бабай!